втория етаж на кулата. Много интересно тук. Ниша. Виж какви като две ръце. За какво са ги ползвали? Тук. Отвори има. Интересни ниши. Това са комини, бе. Тук са палили огън. Да. Това са отдушници. На всеки етаж това е било огнище. Това е комин, ето го нагоре. Аз се чуда каква роля има. Ето го другото, тук е било тавана. Тук е имало греди. Това е било отдушни комин. Тук са палили огън, сигурно. Или са давали знаци с пушека. Нали, на времето е имало такива сигнални с пушек, както индианците. Даже горе, виж кое е запазено като ръце. Виж ли го извитото? Ето го, тук е щупено, ето виж, тук е имало същото. Тук е имало същото, горе е останало. Само са димни отводи, ама... Качвайте се. Това са отдушници. Въпросът е дали са затоплени или са за даване на сигнал. Само да ръцете да влеят действие.